мощен взрив, душуменското село Хитрино отне живота на най-малко 7 души и рани 29-ма събота сутрин на 10 декември. 4-ма души още са в критично състояние и се борят за живота си. Причината – цистерна пълна с пропан-бутан излезе от релсите и експлодира. Взривът е избухнал при дерайлирането на композицията и е причинил пожар, който обхванал близки къщи и магазини. Часове след взрива много от хората не знаеха къде са близките им. В ранните следобедни часове започна евакуацията на всички, около 1000 жители на Хитрино. От полицията увериха, че опразнените домове ще се охраняват в отсъствието на собствениците им. Сега водата там не става за пиене, въздухът обаче бил в норми. Остава обаче не само отровената земя, а и изгарящата мъка от случилото се. Всеки се пита, защо се случи и кой е виновен. Едната наивна теза е виновна е съдбата, защото според справка Хитрино е станала първата ЖП катастрофа в България през далечната 1866 година. Но всичко си има причини. В случая причина е цистерните с опасен газ на Bull Market DM ООД. Компанията е 100% частна, регистрирана през 1996-та. Основната й дейност е търговия с горива на едро, която се осъществява от търговските бази на дружеството в свободна зона. Галац, град Гюргево, Румъния, както и от базите в градовете Русе и София, както и от акцизните данъчни складове в Пловдив, Бяла, София и Кюстендил. Bull Market DM ООД е първият частен железопътен оператор в България, притежава лиценз за извършване на международни транспортни услуги. Основни направления в дейността на групата са търговия с втечнен газ, пропан-бутан в страната, както и в чужбина, извършване на железопътен транспорт с лицензи за национален и европейски оператор, търговия с компресиран природен газ, извършване на пристанищна дейност. Основател и миноритарен собственик е Станко Станков. Кметът на село Хитрино пък, Нуридин Исмаил, е получил обаждане от управителя на Bull Market, същият Станко Станков, който предложил компанията му да поема разноските за погребенията на жертвите от трагедията в селото. Кметът обаче е категоричен, че ще се съдят до последно, като той е готов да помогне на съселяните си да заведат индивидуални дела за пропуснати ползи след жестокия взрив. Дерайлирането в Хитрино, според Станков, може да е причинено както от висока скорост, така и от технически проблем в вагон или по ЖП мрежата. Но по отношение на взрива никой няма нормално обяснение. Такова огромно разцепване на цистерна не знам как е могло да стане, казва Станков. Те са предвидени да издържат на много високи удари. Това са най-сигурните цистерни, които пътуват по железопътната мрежа, уверява той. Това са цистерни на клиента ни от Румъния и те са много стриктни в техническите прегледи, отбелязва също пред Българското национално радио Станков. Той не изключва вероятността за човешка грешка като причина за тежкия инцидент. А това предполага, че ако вината се вмени на машиниста, фирмата остава чиста като капка гориво. Машинистите обаче нямали категорично обяснение също за катастрофата. От една черна кутия излиза превишаване на скоростта, но са необходими още анализи. Необходима е отделна агенция, която да осъществява контрола в Министерството на транспорта. Това мнение изразяват по темата, например, бившият следовател, студио на национална медия. Казва се Георги Николов. По думите му, сега контролът в Транспортното министерство се осъществява от хора, които работят във ведомството. Получава се така, че когато започва дадена проверка, проверяваните знаят за проверяващите и ги чакат. Отделният орган за проверки трябвало да бъде външен. От ЖП синдикатът пък поставят въпроса защо се е стигнало до теч на газ, след като цистерните са били добре защитени срещу пробив и искат независими експерти от специализираното звено на Европейския съюз да разследват инцидента. Коректно би следвало да се каже, че става дума за взрив на съдържанието на една цистерна.
Това заявява главният секретар на МВР Георги Костов относно трагедията в Хитрино. По думите му, причина за това е повредена цистерна, от която е изтекло съдържимото, а искра е предизвикала взрива. Костов посочи, че в Румъния е имало подобен случай, при който експлозия на цистерна оставя кратер с диаметър 200 метра. Съдържала опасното вещество пропанол. Не е ясно на никого все още как са се взривили цистерните. Всеки се чуди, докато около 1000 души не знаят как ще живеят занапред. А правителството ще гласува 10 милиона лева в помощ на Хитрино. Това съобщи самият министър-председател в оставка Бойко Борисов в началото на извънредно правителствено заседание по темата. Парите ще са на два транша. Веднага 5 милиона лева ще бъдат заверени по сметката на Хитрино, за да може кметът с общинския съвет да имат готови пари с първата възможност да започнат действията по разчистване и всичко останало. Другите 5 милиона лева отиват в Министерството на транспорта, защото кметът по закон няма право да прави много от дейностите, които се налагат. А пък Министерството е с министър в оставка. Нови къщи за хората в Хитрино щяло да има. Но когато времето се затопли, това пак е уверение на премиерът, който също е в оставка. Борисов поясни, че съдействие за изграждане на къщи за останалите без дом вече са предложили от строителната камара и от частни фирми. До тогава обаче къде ще изкарат зимата невиновните за нищо, но жестоко пострадали жители? Може би в фургони или пък в палатки? Това не знаем още. Но нали държавата им даде по 325 лева, от които вече около 300 лица и семейства се били възползвали? Първите от тях, за да си купят лекарства за настинка. Това тиражираха медии, което в случая е най-малкият проблем. Стартираха и кампании за набиране на средства за Хитрино. Една от които обаче връщаше SMS-и с благодарност, че сме помогнали на бежанците. И това ужаси решили да помогнат. Проблемът бил оправен след часове. Съобщи се още и че се очаква целият процес по обезопасяване на района да приключи максимум до 10 дни. Източването на цистерните от дерайлиралия влак ставало бавно. Работещите там и те са хора. Дали обаче, ако това се бе случило в друга страна от Европейския съюз, всичко щеше да става така бавно? Питаме се винаги в подобни ситуации. А къде всъщност е Европейския съюз сега? Същият Европейски съюз, който ни иска още центрове за бежанци, но не помага достатъчно да се погрижим за своите хора. Премиерът в оставка Бойко Борисов обяви за проведени разговори с Европейската комисия. Той каза: още днес ще ни дадат възможност по две от програмите за транспорт и за селските райони да преведем пари за инфраструктурата. Да го направим от европейски пари, обяснява премиерът в оставка и допълни, че средствата ще бъдат гласувани и ще отидат директно за пострадалите хора и децата без родители. Чудим се как да тълкуваме всичко случило се и се молим подобни трагедии да не ни застигнат. Но писано е да се случи, тук и сега. А какво ни чака за напред?